Здравейте на всички, ние сме в Майнкрафт с текстур пак, нали? Да. Кой е той? Той е един приятел Creeper HD. Айде, изчезна. Не е лесно. Съндъци. Празни са. Това са трофеите. Той май ще стане по-хубав от стария. Ето виж, Spider, Skeleton, Blaze, Magman Cube. Откъде те глави? Я служи слайм глава. Служи слаймова глава. Зомби и Creeper Head. Това са трофеите. Има и още, но не знам къде са и дали съм ги взел изобщо. Може ли после да влеземе в моя? Може. Но до това няма да лефтваме. Сега. Кой? Покажем сетих се. Да, ти какво? Чай. Да не си я взел от спауна. Виждаш? Set home. Това на Skyblock ли ти е? Не. После ще ви покажем моят скайблок. Мхм. Як. Така е. С много... Басярия текстур пак имаме. This is my life. Cactus. А между другото, това е TD Spectral или нещо от сорта. Ето мен. Чакайте. TD Spectral, точно така. Точно, TD Spectral. Аз съм Фелох. О, глави на пилета. Това не знам, че го има. И на овце има. Аз ти се смеял. Малко главички да завалят. Сега ще ви покажа един друг ресурс пак. Кой? Left 4 Dead, Alien vs Predator. Не го знаех той е. Той е дан. Да, бе, да. По-добре. Ето. Trollhead. Да. На крава, не знае, че има. Ето. Armor of Predator. Това е маската му. Ти самия май си предатор. Не съм. Само ако съм без скин. Да. Тогава съм. Ага, ясно. Пещ. Имам 3 на моментално лекуване 2. Баси пещо. Сила 2 скорост. Нали знаеш, че не трябва да пеем песни? Що? 14 диамантени блока. Ще покажа в клипчетата на Борнгат и Freedom, както аз му викам на Борнгат. Няма нужда. Борни! Борни! Борни, къде си? С тази бракма нищо не ма направиш. Ева ми бе! Ти на мен ли ме ще ме викаш? Трябват ми стоун. Obsidian. Трябва да покажем на хората, след това да покажем как да си сложиш скин на безплатната Майнкрафт, както ние направихме. Точно. Затова аз се казвам Фелох, а той TD Spectral. Какво пишеш? Дай му тика. БГ сервер. Опс. Да. Само, защото аз обичам да си слушам песнички. Кое е радио? Айде.